И здравейте хора, днес ще покажа конфигурация за 2000 лева, така че нека да започваме с процесора, който е Intel Core i7 6700 на 3,4 GHz с 1151 сокет. Дънната платка е Asus H170 Pro Gaming, която не знам дали се вижда, но има 4 слота за RAM, тъй като ни позволява да сложим 64 GB RAM. Защо да не сложим? Рамта ни е една плочка от 16 GB на DDR4 на Kingston 2133 МГц. Защо една плочка? Защото щом имаме 4 слота и дънната платка позволява до 64 GB RAM памет, защо да не сложим дълго? Кутията ни е Deepcool Tesseract BF, видеокартата GB GeForce GTX 1060 Gen Gaming с 6 GB GDDR5 192 битова. Много добра видеокарта. Захранването Deepcool DA600, което е 600 ватово. Харддискът Seagate Barracuda 1 TB с 64 МБ кеш памет и SATA 3. И благодаря, че гледахте, лайквайте, абонирайте се и до скоро!